някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Веном 961 и това ще бъде първият клип, в който ще правя ревю на модове. Да, започвам да правя ревюта на модове. Първото нещо, което ще се покажа днес е модът. Сега ще разберете кой, само да ви покажа. Вижте колко е гладко, колко гладко изглежда играта, погледнете. Не гледайте нагоре, защото има стъкло, изглежда доста гадно с всички тези глупости, но вижте колко детайлно изглеждат обектите, които са надалече, вижте колко са детайлни. Ето сега нека ви покажа. И ще си кажете, о, това е от Texture Pack. Добре, нека спуснем на дефолт Texture Pack. О, благодарение на този мод не е нужно дори да излизам от World, за да си сменим Texture Pack или от сервера. Ето вижте. И ето вижте, вече сме с обикновения Texture Pack. И вижте, че пак нещата, които са надалече, имат по-големи детайли, но... Това е Optifine мод. С него може да си настроите играта както си искате, и то с много различни функции. И сега ще покажа някои от функциите. О, да се generate на World, окей. Та сега ще покажа как да си намалите лага в Minecraft, благодарение на този мод. Graphics слагате на Fast. Това си го слагате на възможно най-малко, но нека примерно на Normal. Smooth Lightning го намалявате. Smooth Lightning. Това е видът сянка, която хвърля блокчето. Нека увеличим Smooth Lightning да видите каква е разликата. Ето вижте сега каква е разликата. Виждате? Та, пускате Smooth Lightning. Така, Advanced OpenGL си слагате на off. Fog. Това Fog е доста добро, можете да си махнете мъглата по лентите. Значи, нали тук, нека се заради само да се генерира, хайде. Вижте, че има мъгла. Ето, вижте. Има мъгла, като се отдалечим. Която понякога дразни. Нека просто махнем тъпата мъгла. И вижте, то пак генерира толкова, колкото генерира и с мъгла, но не ви я показва мъглата, много по-интересно е. И по-добро според мен. Така, също така, Mipmap level го слагате на 0. Mipmap level, това е за детайлност, доколкото знаете. Вижте сега колко е гадно, когато гледате надалече. Виждате. Аз Mipmap level, като го увеличите, ето примерно на 3. Вижте ли каква е голяма разликата. Много по-добре се изглеждат далечните обекти, но нека го сложим на off, на 0, за да ви покажа как изглеждат нещата с по-слаба графика, но да върват с повече фреймове. Animations, тук си ги слагат всичките на off, ако ви се занимава, но няма смисъл. Details. 3 го слагате на... Значи разликата дърветата дали ще са на фенс или на фаз, зависи от това дали искате да са прозрачни или не. Не мисля, че това натоварва кой знае колко, но аз си ги предпочитам на фаст. Смисъл, не знам какво толкова някой мога изкефи на фенс. Ето вижте на фенс как изглеждат дърветата. Малко гадно според мен, вижте кой е гадно. Предпочитам си ги аз на... Читам си ги на фаст. Другите неща да са ми на добра графика. Нека, опа. Така, грас можете да сложите да самия грас каква, нали, колко да е мощен. Сложете го на фаст. 30 нека го сложим на дефолт. Или на... Нека сложим на фаст. Water fast, sky. Нека махнем sky, шугам се. Clear water, може да си направите водата да бъде по-чиста. Що не? Защо не си сложите водата да е по-чиста? Нека ви поправя clear water. What the shit. Виж сега това е разликата между clear water и обикновената вода. Нека си читнем. Oh shit. Видите, че така е много по чиста. Сега вижте за коста просто. Виж, че така е доста по-тъмно. А когато е на on, се виждат повече неща. Т.е. тя е по-прозрачна така. Ето виждате. Добре, нека сега сложим Better Grass на off или на fast, няма никакво значение. И добре, да видим Smooth FPS, разбира се, Smooth. Всички тези глупости,
Chunk updates, това да не знам какво е точно. Значи и нека цъкнем на 5, за да се генерира по-бързо уралда. Нека изберем, добре, всичко е както като хората. И вижте, че каква е гадна графиката, но така си намалихте лага възможно най-много в Minecraft и си играете супер добре. И това е всичко от мен, от мод ревю номер 1. Мод ревю епизод 1, точно така скоро очаквайте да правя ревюта на други модове, линка ще бъде в описанието за този мод. Optifine за 1.00 или за 1.1 ще ви да ще прецена. Да, пишете в коментарите на какви модове да правя епизоди, да правя ревюта, да показвам как работят и така нататък.